господа, министър-председатели на Република България и Република Северна Македония, Стефан Янев и Зоран Заев, външните министри на двете страни, Светлан Стоев и Буайар Османи, ще дадат изявление за трагедията на автомагистрала Струма. Уважаеми господин министър-председател на Република Северна Македония, уважаеми представители на медиите, днес е особен ден. Ден, който е белязан за българския народ специално с две сериозни трагедии. Да започнем от инцидента от миналата вечер в варненското село Рояк, където загинаха български граждани в дома за подпомагане на възрастни хора. Една трагедия, която и в момента се разследва. Конкретика не мисля, че е необходимо да коментираме в този момент, след като разследващите органи трябва да свършат своята работа. За съжаление, в рамките на по-малко от 7-8 часа нова трагедия беляза тази нощ. Инцидент, катастрофа с пътнически автобус, регистриран в Република Северна Македония, с граждани, както се оказа, както на Република Северна Македония, така и с други народности или паспорти. И, за съжаление, с над 40 души загинали. Трагедиите са общи. Трагедиите са това, което ни докосва, това, което ни прави хора и са причастни, без значение каква националност са хората загинали, които вече не са между нас. Единственото в този случай, което можем да направим, е да изразим нашата съпричастност с близките, семействата на загиналите, да изразим нашите съболезнования. Едновременно с това, българската държава в всичките органи, имащи отношение, както по отношение на безопасността, овладяването на бедствията, така и по отношение на разследването на такъв тип инциденти, работи бързо и е на място и в момента. Както продължава разследването на инцидента на автомагистрала Струма, така и в момента вице-премиера Гълъб Донев пътува в посока община Дългопол, за да се преценят възможностите за допълнително подпомагане на оцелелите от този дом за грижи за възрастни хора. По същия начин, оцелелите от катастрофиралия автобус на автомагистрала Струма са настанени в болницата за активно лечение Пирогов. Както премиера Заев имаше възможност да ги посети, така преди него и аз ходих и се срещнах с тези хора, които общото заключение на медиците, на българските лекари, на професор Поромански, че травмите са относително леки, разбира се, тези физическите травми, за психическите вероятно е рано да се говори, и се надяваме, че в близките 1-2 дни повечето от тези хора от медицински грижи, разбира се, ще бъдат в състояние да бъдат транспортирани до местата, където те желаят и техните близки ги очакват. В координация сме с премиера Заев от ранните часове на тази сутрин. Българските и властите на Република Северна Македония имат координация по съответните сектори, министерства, Министерството на здравеопазването, външните работи, министрите, които са тук заедно с премиера Заев, министрите на вътрешните работи вече са се чули, както и органите, които извършват разследването, съответните представители на прокуратурата в двете държави. Така че координация е създадена на всички нива и се надяваме от разследването да научим точно онези поуки, онези уроци,
които ще ни предпазят от допускането на подобни инциденти в бъдеще. Благодаря за вниманието. Думата на Зоран Заев. Зоран, заповядай. Благодарам. Почитуван министър-председател, драг приятеле Стефан, почитувани представници на медиумите, прво дозволете да изразам сочувство за загубата на двете земи, на двата народи. Бугарија загуби 9 животи вчера, попладнето во 18 часот со пожарот во Старечкиот дом. Северна Македонија изгуби 46 животи, пред се млади деца, 11 деца, а и другите се млади луѓе, во една страшна трагедија која што се случи со македонскиот автобус, кој што на враќање од Истанбул преку Софија кон Благоевград, за да оди према Северна Македонија, да се вратат дома, се случи страшна трагедија. Сакам да прво го споделам моето искрено сочувство и сочувството на македонскиот народ кон бугарскиот народ за загубата, како што и ги примивме изразите на сочувство од бугарскиот народ кон нас. Навистина бев информиран 10 минути или 5 минути после несреќата директно од премиерот Стефан Јанев. Се јави и председателот Радев веднаш да ни информират за несреќата и ние заедно со министерот за надворешни работи и министерот за здравство дојдовме овде за да можеме да ги видиме луѓето кои што успеа да останат живи во болницата, а секако и да се видиме со раководството на Бугарија за да можеме да ги дознаеме и деталите и сите можни информации. Соработката е на високо ниво помеѓу двајцата председатели на државата, помеѓу нас, двајцата премиери, помеѓу министрите за надворешни работи, министрите за здравство, министрите за внатрешни работи, дури и обвинителите, заедно со сите служби, се во постојана координација и соработка. Довербата во институциите едни со други е голема и така најдобро ќе им служиме на граѓаните, кога ќе им дадеме сите неопходни информации од истрагата, што се причините за да се случи несреќата и како се случила самата несреќа, затоа што болката е голема кај двете земји, кај двата народи, но семејствата кои што изгубија членови на семејства, навистина нивната болка е ненадоместлива. Јас имав прилика да ги посетам 7 наши сограѓани во болницата овде во Софија. Сите се во добра состојба, надвор се од животна опасност, некои се со полесни повреди, некои се со малку потешки повреди и секако во координација заедно со нашите здравствени власти, тие наши сограѓани кои што ќе бидат подготвени да се вратат дома во болниците во Скопје или на домашно лекување во Скопје или во градовите од каде што доаѓаат, секако ќе бидат и транспортирани. Она кое што сите ги интересира, а тоа се дали знаеме нешто повеќе за причините, јас не би коментирал заради тоа што треба експертите и професионалците да ги кажат сите детали од самата истрага, затоа што само така е исправно. Денеска исто и во Скопје владата на Република Северна Македонија има седница и се подготвува решение за прогласување на денови на жалост. Согласно постапките се гледат кои се условите, во услови која се донесува во моментот самата одлука, но ќе бидат прогласени денови на жалост. Исто така и министерот председател Стефан Јанев ме информира дека и Бугарија исто тоа го прави со сите неопходни чекори за да се прогласи денови на жалост. Она кое што исто така сакам да го споделам е благодарноста за промптноста во јавувањето и информирањето. Денеска дури пред мене беа веќе дојдени членови на семејство, тоа значи брзото информирање и соработка која што имаме меѓу нас, за да можеме навистина сите ужаснати од ваквата голема трагедија, навремено да дојдеме и да ги информираме пред се граѓаните и семејствата кои што имаат загуби и оние семејства чии што секако членови се повредени во самата болница. Само да потврда думите на премиера Заев, че българското правителство също обмисля възможността да обяви ден на траур, но ще го обявим, когато решението е взето. Колеги, представете се няколко кратки въпроса. Българската национална телевизия.
Здравейте! Изказваме съболезнования на вашия народ за това, което се е случило, но не можем да не ви попитаме, смятате ли, че тази ужасна трагедия може да се отрази по някакъв начин на нашите отношения, които имаме в момента, и ако се появят такива настроения, какво ще кажете, за да ги туширате? Ние сме и во добро и во лошо заедно. Ние сме први соседи, за мене братски народи. И секој пат треба да се најдеме и да се помогнеме и во добро и во лошо. Да се надеваме во добро, во иднина најмногу. Да, ќе има влијание и оваа трагедија на нашите односи позитивно. Позитивно влијание заради тоа што си помагаме меѓу себе, сите институции соработуваат и тоа е пораката кон двете земји, кон народите на двете земји и до младите луѓе, дека тука сме да си помогнеме и кога е тешко, а секако и да споделиме радост и кога е добро и среќно. Ива Николова. Добър ден, нашите много дълбоки съболезнования за това, което ви сполетях като трагедия. Въпросът ми е свързан отново с нашите взаимоотношения. Склонни ли сте все пак да се разберем така по-съседски, спазвайки споразумението и да не се стига до отстъпление от позицията на България за членството на Северна Македония в Европейския съюз? И аз денеска навистина денови на голема жалост. Бугарија изгуби своји граѓани, Северна Македонија изгуби своји граѓани. Не би сакал да коментирам за овие теми, има денови пред нас. Мене ми е драго што Бугарија избра председател, тоа е председателот Румен Радев. Посакувам, како што му честитав на него, благосостојба, просперитет, прогрес на бугарскиот и народ и на Българија и во такви едни околности, кога на комшијата е убаво и на нас е убаво. Драго ми е што има известност некаква околу правителството или владата. Посакувам успех на тие што преговарат, да состават убава, стабилна, добра влада која што ќе им служи секако на граѓаните на Република Бугарија и во тој аспект секако ние сме подготвени да ги продолжиме разговорите. И до тука ќе застанам, затоа што денеска навистина денот не е за политички теми. Може би и аз да кажа две думи и по двата въпроса. Наискане, днес е особен ден. Днес е ден за демонстрация на нашата съпричастност и преди всичко да погледнем нашите дълбоки човешки корени, които са в основата и на добрите ни междусъседски взаимоотношения с Република Северна Македония. И в тази връзка, чисто политически аспект, дали и как ще се развият отношенията и разговорите между двете страни, аз винаги съм твърдял и винаги съм вярвал в диалога, в начина по който подхождаме честно открито с правителството на Северна Македония и в този диалог, в този дух на откритост, който имаме до момента, се надявам да търсим решението, така че да бъде взаимно изгодно и за двете държави и в интерес на народите, които живеят от двете страни на българо-македонската граница. Нова телевизия. Таня Иванова, съболезнования първо. Господин Заев, предвиждате ли среща тук с други висши държавници у нас? Господин Янев, кога ще има резултати от проверката, която възложи министър Комитова, и готови ли сме България да окаже допълнителна логистична подкрепа? Денеска аз се гледам само со премиерот или министр-председателот Стефан Јанев и со председателот Румен Радев. И после тоа одиме во Скопје, затоа што имаме и ние влада и треба да ги донесеме соодветните одлуки, како што е прогласување денови на жалост. Проверките обикновено дават резултат, когато приключат. Кога ще има този резултат, ще разберем. Ще бъдете информирани на време. Допълнителна логистична подкрепа на този момент не е необходимо, но преди необходимо ще бъде оказан. Въпрос на BTV. Въпрос от България ОНЕР. Извинявайте, моите съболезнования. Въпросът ми е следния. Казахте, че сте разговаряли с оцелелите. Какво ви казаха? Какво си спомнят? Все пак е важно за хората. Аз предлагам да не коментираме тези неща, защото те са част от следствения процес. Защото с тези оцелели също, да не използвам думата разпит, но правят беседи съответните специализирани органи
Нека да оставим на специализираните органи да сглобяват картината, защото това, което ние ще кажем от изтървани фрази, могат да излезат истории, които да създадат лоша предпоставка за някакъв вид недоверие или нещо допълнително. Исто и аз да потвърдам, това се сепак лични впечатоци на луѓе кои што не се стручни. Треба да ги почекаме професионалните, стручните органи на истрагата кои што ќе кажат сите детали поврзани со причината и што се случило за оваа страшна трагедија која што денеска се случи. И въпросът на BTV. Основания към близките на загиналите. Въпросът ми е, имате ли информация за фирмата, която е превозвала пътниците и съответно автобусът бил ли е в изправност и до момента към какви версии се придържате за инцидента? Благодаря. Имаме информация по всички въпроси, но тази информация е част от следствието. Пак ви моля, сутринта направих един призив към колегите, които бяха на местото на трагедията. Апелирам към вашата професионална етика и разбиране, че трябва да има баланс между информацията, която даваме в момента, информацията, която окончателно ще излезе от разследващите органи и най-вече с чувствата на близките и семействата на загиналите. Така че в този смисъл мисля, че е по-добре да се ограничим и да изчакаме разследващите органи да кажат техните версии. Македонската страна исто така има информации и за фирмата, и за сите детали, но тоа е работа на истражните органи кои што ќе ги соопштат, се со конечна цел да не предизвикаме било какви несакани дополнителни непријатни чувства пред се кај семејствата кои што ги загубиат своите членови на семејствата, но и кај сите граѓани. И последен въпрос. Телевизия Евроком. Телевизия Евроком, министър-председател Янев, участъка е бил с множество происшествия, това обяви и кмета на Перник. Било ли е възможно регионалното министерство или като цяло служебния кабинет да обърне по-голямо внимание именно такива проблемни участъци? Оценката на участъците и какво точно се случва по пътищата и тяхното качество е оценка на едни специализирани органи. Предполагам, че това, което цитирате, че кмета на Перник е казал, е негово лично мнение. Дали той го споделя с мнението на някакви други специализирани органи, аз не знам. Мисля, че не е това причината, какъв е участъка, дали има някакви неравности по пътя или всичко, каквото и да е било. Пак казвам, вървим по тънката граница между разследване и това, което се случва. Но аз не бих приел никакъв вид спекулации, че участъка на магистралата е възможни дупки или неравности, е нещо, което е било от значение в този инцидент, затова защото от видимата картина, която и в момента може да се види, по-скоро е друг, така да кажем, друга е причината, друг е варианта. Благодаря. Благодаря на двамата министър-председатели на Република Северна Македония и на Република България.